Здравейте на всички, това ще е клипче за Adventure. Ох! Ай ти да бе! Снимам ли още? Снимам. Да прочетем тук правилата. Map by Alexander Dona 2000 1.1. Да. Rules. Номер 1. Не читвай. Номер 2. Не троши нищо. Номер 3. Играй на Peaceful. Номер 4. Може да се троши само клей. На норма съм, но опитък им. И при мен е кой? Кой? Бубато е при мен, защото той не се чува нещо. Микрофона му е малко гаден. Нали? Не. Ще не си купи нов. Абе, купи си направени слушалки. Аз съм с слушалки сега. И... стига да е. Как си на червено, бе? Па брав. Какво брав? Намери ливър и вратата. Сигурно иска да напиши вратата. Има бонуси в лабиринта. Добре. Няма тук. Има нещо. Ей! Какво готин? Ям тук. А тук нищо. Чакай, бърках се. Така. Ливара! Ей! За малко. Награда! Супер награда! Как позна? Че си втем старата броня тук. Тук? Това ме обърка. Тук нищо. Яш. Тук поема. Ето е вратата. Така. Качи се, ма внимавай горе, трудно ще е. Айде. Уха. Изобщо не е трудно. Няма табелки, окей. Да, мърш. Марш от мене. Грозници, грозни. Махайте се. Айран, проверяем с набел. Сега как се качиш по стонето? Така. Така де, аха. Чакай. Не съм се оглеждал за клей, защото май няма никъде. Да се пак да проверим. Да, няма нищо. Боби, и тук ли си? Гаден микрофон твой. Тук има ли табелки някъде? Никъде. Ети ливъра. Благодаря. Така.
Браво, ти мина мапа. Бай Александър Дона 2000. Влакче. И не! Стига де! Благодаря. Ко? Чуден. Общо взето това беше мапа. И... Чао. Фака!